Слънчевия майския ден, когато цялото славянско пространство се прекланя пред делото на Кирил и Методий, в сърцето на Гагаузия, Комрат, прозвуча отново българската реч. Тя не е като ехото на отминало време, а като жив глас на бъдещето. Кръгла маса, посветена на преподаването на българския език в мултикултурната среда на автономията, събра преподаватели, експерти, общественици и дипломати под един покрив в Комратския държавен университет. Ние се събрахме на една много интересна среща с интересни гости, с колежки и първото, което очакваме, това са да се обменим с нови знания, с нови цели, с нови идеи, които после ще ги реализираме в реалност. Голям опит за децата, които изучават български език, по-добре са да се запознаят със своите корени на предеди, на предци и да се запознаят по-дълбоко с история, култура, да не забравяме, защото сега вече се обърка културата с гагаузската, с молдовска, но се опитаме да пазим истински български корени. Според мен такива мероприятия играят огромна роля за съхраняването на нашите, за спазването на езика, за съхраняването на нашата българска култура. Това за децата е много важно. Събитието не бе просто академична среща. То беше духовен празник, разговор за идентичността, за езика като дом, в който се завръщаме, дори когато сме далеч. Ние искаме да се срещнем с нашите колежки, да се обменяме с нашия опит, да решим някакви задачи, които ни вълнуват, за да бъде по-нависоко ниво изучаването на български език. В рамките на многоезична среда трябва да изпъкнем важното и значимото за своя роден език, нали така? А когато децата знаят много езици, това е едно. Първо, това е много добре, но и започва се бъркането в езика и затова трябва да намерим пътищата, които насочват към по-дълбоко изучаване на родния език. С слово, топло и изпълнено с надежда, се обърна извънредният и пълномощен посланник на България в Молдова Майя Добрева. Тя подчерта значимостта на съхраняването на български език в Гагаузия. За мен е огромно удоволствие да съм днес тук сред вас на това събитие, което се надявам да доведе до конструктивен диалог и полезни решения в интерес на съхранението и развитието на български език в автономното териториално образование Гагаузия. Българската държава инвестира сериозни средства за допълнително обучение по родния български език в Гагаузия. Под националната програма Роден език и култура зад граница на Министерството на образованието и науката на Република България ежегодно се подпомага изучаването на български език в 10 учебни заведения в Гагаузия – в Чадърлунга, Комрат, Кирсово, Чок-Майдан и Светли. Бих искала да отбележа, че само след няколко дни на 24 май, по случай деня на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура предстои официално откриване на поделението на Русенския университет Ангел Кънчев в град Тараклия. Надяваме се, че новото висше учебно заведение в съседния на Гагаузия Тараклийски район ще бъде от интерес и за българите гагаузи, които биха желали да развият познанията си по български език и да получат диплома, призната в Европейския съюз. Същевременно бих искала да отбележа, че по инициатива на ръководството на Комрадския държавен университет и Министерство на образованието и изследванията на Република Молдова предстои през следващите месеци да бъде създаден от посолството Център на български език и култура в университета. Надяваме се той да се превърне като важна платформа за изучаване, съхраняване и популяризиране на български език, култура, традиции, история, а защо не просто едно място, където да се събирате и да общувате помежду си. Мултикултурната и многоезикова среда на Гагаузия създава уникални предизвикателства и възможности за запазването на развитието на български език. В сърцето на този регион, където различни култури и езици се срещат и взаимодействат,
Ролята на образованието и преподавателите по български език е особено важна за съхраняването на националната идентичност и езиково наследство. Задачата пред вас е не само да преподавате български език, но и да създавате условия за неговото използване в ежедневието, в обществения живот и в културната сфера. Това включва развитие на учебни програми, които да отговарят на нуждите на младите хора, организиране на културни събития и инициативи, които да популяризират български език и култура, както и създаване на условия за обмен на опит между българистите в Молдова. Важно е да подчертаем, че запазването и развитието на български език в Гагаузия е не само въпрос на културна идентичност, но и на социална интеграция и устойчиво развитие. Поддържането на езика като жив и използваем е ключ към утвърждаване на българското присъствие в бъдеще. Ние вярваме, че чрез съвместни усилия, обмен на опит и добри практики може да се преодолеят предизвикателствата и да се създаде устойчива основа за развитие на български език като роден в многоезиковата среда на Гагаузия.
В залата на Комрадския университет, обгърната от майска светлина и очакване, настъпи миг, в който думите отстъпиха пред песента. Децата от Гагаузия и Тараклия изпълняха химна на българската просвета. Тогава, когато децата запяха за знанието и светлината, нещо се промени в атмосферата и не само в нея. Приветствената реч на доктор Иван Доминика също тръгна по нов път. Защото това, което показваше и олицетворява думите на Михайловски, върви народи възродени. Да върви заедно, защото, както и казваше Кирил Философ, слънцето грее единаково за всички. И децата, нашите българи, и от Гагаузията, и от Тараклийски район, все пак българи се остават. Затова това обединение вече дава на нас възможност да мислим, че това, което замислихте, се извършва, да запазваме български език, история и традиции в мултикултурна и мултиезична среда. Драги ученици, драги преподаватели, Министерството на образованието и изследването на Република Молдова прави всичко възможно да поддържа български език и изучаването на българската история, както в Гагаузската автономия, така и в Тараклийския район. Само за последните 2 години беше направени промени в курикулума, който добави още един час по изучаването на родния език. За български език всеки едно училище има право да избира този курикулум. Светите братя Кирил и Методий не просто създадоха азбука, те запаляха светлина, която освети духовния път на цели народи. С перо и вяра те принесоха знанието през вековете и дариха на славянския свят право на слово, история и културна памет. Кирил и Методий не оставяха не само букви, а свят. Свят на образование и духовна свобода. Те не завладяваха с оръжие, а с книги, не говореха на народите, а им дадоха глас. Гагаузия е регион в Молдова отдавна, което се отличава с уникално културно и езиково многообразие, където рамо до рамо живеят представители на различни народи – гагаузи, българи, молдовци, руснаци и украинци. Това разнообразие и богатство, но е в същото време и предизвикателство, особено когато става дума съхраняване и развитие на родните езици. Българският език в Гагаузия, както и в съседните райони с компактно българско население, остава съществен елемент от етнокултурната ни идентичност. Той все още звучи в ежедневието на празниците, в песните и обредите. Много се радвам, че има доста много специалисти и при подходяща подкрепа те активно се включват в учебния процес. Що се отнася до учебната и методическата база, тя съществува и адаптирана към местната общност и местния контекст. Създават се учебни материали, в които българският език се преподава в контекста на местната култура и история с използване на познати и учениците образи и житейски ситуации. Допълнително това е много важно. Все по-често родителите приказват с децата си на български език у дома и това трябва да се съхранява и никога не трябва да се забравя, защото знаем, ако българският език в семействата няма да се подкрепя, значи децата ще продължават да говорят на други езици. Все повече млади хора в Гагаузия проявяват интерес към българският език, виждайки в него не само наследството на предците си, но и реална възможност за лична и професионална реализация. Един от най-силните стимули е нарастващият интерес към обучението в България, където за българи и гагаузи от Молдова, така и от Украина се предоставят облекчени за прием. Българската държава ежегодно отпуска квоти за безплатно обучение, което превръща владеенето на българският език в ключ към европейското образование. Още по-значимо събитие тази година е създаването на филиал на Българският университет в град Тараклия, който вече е част от Русинският университет Ангел Кънчев. Дискусията бяха споделени както предизвикателства, нужда от нови методики и квалификации, така и вдъхновяващи примери,
новите учебни класове с разширено изучаване на езика, училищните инициативи и медийни проекти. Позволете ми да се обърна към всички вас с приветствени думи и да изразя радостта си, че днес наистина стана възможна кръглата маса на тема проблеми и перспективи на преподаването на български език като роден в мултикултурна среда, която се подкрепи от посолството на Република България в Република Молдова и най-вече да направя акцент върху специалния празник, който днес нас всички тук събра. Като че ли най-българския празник, денят на българската просвета, култура и на славянската писменост. Убедена съм, че в тази зала в момента се събраха хора, изследователи, учени, професори, дипломати, учители, които всеки в определена за себе си степен е наясно за значимостта и широкия мащаб на този празник. В същото време съм на мнение, че и на нито един ученик имената Кирил и Методий не са празен звук, а са повод за гордост, за чест и достоинство, за слава и богатство, полет на мисъл и огромен литературен паметник, наречено народно достояние, ценности, които в тия дни се честват по цялото славянско пространство с особена гордост и почет. Не случайно тази конференция се провежда именно в навечерието на един от най-светлите и обединяващи български празници – 24 май. Това е ден, в който се прекланяме пред делото на светите братя Кирил и Методий, пред учителите, пред съзидателите и пазителите на духовността. Подчертавам ключовата дума – пазителите на духовността. Всички учители българисти бяха наградени с грамоти от Главното управление на образованието в Гагаузия. Сред акцентите на деня бе и честването на младите носители на словото, победителите в регионалната диктовка по български език. То беше проведено в село Кирсово в теоретичен лицей Михаил Тузлов. Учениците, които изучават български език в 9 учебни заведения на Гагаузия, писаха диктовка за значимостта на български език и български дух. Ученичките от това учебно заведение Евелина Ковалова, Лада Радова и Мария Арнаут станаха победители. Нека имената на тези ученици, които писаха диктовка, останат символ на усилията и успеха, че езикът живее там, където сърцето го говори. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първо радост я замени. Аз съм българче, свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя, тача и милея. Аз съм българче и разна, в дни велики, славно время, син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Не само тези думи на Иван Вазов оживяха. Оживя цял един свят, от шевицата върху бялата риза до погледа на учителката, защото знаеше, че това не е просто стих. Това е завет. Това е родово дърво, което дава нови листа. Речь, что мелви всякий день, час вынти, когда пея, в радостной игре ихти, вечер приказки домея,
Баба, тихо милиди, и над книгата унесен, родна речь ми пак шепти, мила, като нежна песен, като утрен звен трепти. Кирил и Методий от Калина Малин, братските народи с букви, кой дари? Кирил и Методий, братята добри, днес свинцим вие, цялата страна, с гордост славим ние тези имена. Училищната стая свети тържествено в този час. Навред цветя, навред букети и грейнали очи край нас. И сякаш Кирил и Методий безмълвно слизат от портрета и тръгват редом с народа посред божури и лалета. Двамата братя блестят ликовете, Кирил и Методий. О, братя славяне, към слънце ни водите, от слънце огряни. Отцы молчаливи, с воля сурова, дарихте ни живо и огненно слово. Трептят знаменцата в детските длани, днес празник е личен на всички славяни. А после ритъмът. Стъпка след стъпка, с енергия и грация, сцената се изпълни с български народен танц. Момичета, применени в шарени носии, и момчетата, стъпващи уверено с плам в очите. И ако празникът на славянската писменост има лице, то беше там в усмивките на танцуващите, паузите между стиховете, в трепета на езика, който живее, защото се говори, пее, рецитира и танцува. Така в Гагаузия не просто се говори за български език, той се преподава, пази, обича и най-важното, предава се нататък, като шепот на историята, като дъх на родина.